Спор за това, кой е поел ангажимент за затваряне на въглищните централи в Маришкия басейн, предизвика скандал между Продължаваме промяната и ГЕРБ. Според бившите управляващи в плана за възстановяване и устойчивост е заложен компромис. 40% намаляване на емисиите, но без конкретен ангажимент за затваряне на мощности. Няма поет ангажимент за затваряне на централи. Има или няма? Няма. Ето го документа, където черно на бяло в анекса на плана е написано. Моля ви, не дърпайте документа. Не дърпайте документа. Може ли да го видим какъв документ показвате? Ето го документ. Тук пише чисто черно на бяло. Хайде сега да спрете да лъжете, защото нищо не се разбира. Трябва да има предоговаряне. Трябва да има предоговаряне. До скандала в кулоарите на парламента се стигна след като по-рано през дени от ГЕРБ отправиха сериозни обвинения към Продължаваме промяната. Според Бойко Борисов, кабинета Петков и конкретно Асен Василев е отговорен за поети от страната ни ангажимент за затваряне на въглищните централи. Но докато е бил шеф на енергетиката, освен че са внедрили Gemcorp навсякъде, в същото време са нанесли щети, които сега няма как да бъдат компенсирани, освен през бързо решение на парламента. Асен Василев всъщност е бил премиера. Те затова искат сега зад академик Денков да се скрият като министри. Бившият енергиен министър Теменушка Петкова се позова на отговори от Министерството на енергетиката, поискани от ГЕРБ. Нито един експерт на Министерството на енергетиката на практика не е участвал в този процес. Няма изготвен нито един анализ, нито едно изразено становище, свързано с това до какво би довело поемането на подобен ангажимент. Решението според ГЕРБ е само едно. Да задължим служебното правителство да отвори плана за възстановяване и да предоговори поети ангажимент лично от Асен Василев. Своята позиция изрази и служебния премиер Гълъб Донев. Че ние сме в контакт с Европейската комисия и ще настояваме този поет ангажимент от предходното правителство да бъде съответно отсрочен във времето, преразгледан, друга отправна година приета за това, по която ще се сравняват въглеродните емисии. В спора се включиха и депутати от Възраждане, които също заявиха позицията си срещу затварянето на централи, обвинявайки за това Продължаваме промяната.